Айде, лека нож гранушки и да не ми надуваш Азиз в 3 сутринта. Чули? Боже, тая жена ще ми умори. Вече много ми се спи. A few moments later. Този път, заклевам се, не съм нахувала с зло в къщата на мистер Сланинка рано сутрин. Или иначе вече съм тук, отивам до Кенефа, защото Гранушка отново е запушила нашия. Башляда! Здравейте, приятели! Аз съм черната пантера от Шуменското блато и дойдох тук, защото хората там искат да ме изядат. Така де, мяу. Изобщо не знам какво се случва, преди малко някой пусна и Азиз, като цяло съм много оплашена. Сега пък защо не мога да мърдам? Здравей, пращчо! Я по-спокойно, мамка му, не мога да бягам. Помощ! Моля, всичко това е било просто сън? Я чакай малко, тогава защо все още чувам Азиз? Бабо! Аз казах ли ти нещо?